И здравейте, YouTube! Аз съм Джайман. Днеска правя томбук в Ironcraft. Това е. Томбулата са тегли утре в 9 или 8 в някое време. Задължително трябва да се абонирате. За 20 абоната са тегли томбулката. За да се таковате, трябва да напишете запис. Скайпа ви и името в Ironcraft. Тегли са на 20 абоната. Това е една глава страна детелски и сетове. И вече и 3 голинки. Да. И това е. И довиждане.